Три минути преди земетресението съм се събудила и изпитах най-големия ужас, който съществува. Чух някакъв невероятен тътен, който не мога да го опиша с думи, защото е неописуемо жестоко това, което се чува. След което един страхотен трясък. И вече усещам как всичко се люлее под краката ми, всичко падаше в къщи. Стените на апартамента се напукаха. От шкафовете всичко се отвори, изпопада на земята. Беше много жестоко. Това се отнася, за което говоря, за квартал Изток, на улица Рашко Димитров живея. Сега в момента се намирам пред черквата и благодаря на Бога за това, че беше милостив към нас. Черквата е доста понапукана така и трябва да дойдат експерти да преценят ще може ли да продължаваме службите си в този вид на храма или ще трябва малко по-основен ремонт да се направи. Опасно е, особено кубето, където са и камбаните, които са и тежки, и тежат. Не е никак безопасно за гражданите да идват и да се молят.